Здравейте всички, аз съм MikeBG и както вчера ви казах, днес ще играеме за втори път Flaguya INC и синглплеер, нека да отидем и да видим. Нека да играем пак Official Scenarios и този път ще играем Santa's Little Helper. Добре. Да. Добре. Не, всъщност не. Ужасно е. Нека да играем Black Death. Да. Добре. По-добре. Нека да играем на Casual. И Yersinia Pestis. Нека да го наречем MikeBG. MikeBG's. Не. MikeBG. Не. Просто ще го наречем някакво си вирусово име. Пак с 12 да кажем. Айде. Добре. Welcome to the Black Death scenario. You're a new strain of the Black Death that has been uncovered. The world has changed a lot in the 17 years though. Select start location. Select the country to begin your... Да. Добре, значи трябва да си изберем в коя държава да започне нашият вирус. По-скоро ние сме с бактерия, но да. Нека да започнем в Сауди Арабия, защото тя е близо до Африка, близо до Азия и близо до Европа, затова идеално. Добре, нека да почнем. Да. И ако не знаят някой каква е тази игра, за какво е, тя е за да заразиш целия свят с това нещо. Вече ние какво сме апдейтнали, имаме доста неща. Добре. 3 човека са заразени вече. Добре. Хич не е добре, ама това си е просто видеоигра. Да. Имаме 5 DNA points и тези DNA points ни подпомагат така да подобрим, да кажем, нашата бактерия и да. Сега, например, тук Transmissions е мястото, където когато апдейтваме тези неща, нашата бактерия ще се разпространява повече. Symptoms са нещата, които така, например, когато се разболеш от тази болест, Black Death, която ние току-що създадохме, и ние тук сме апдейтнали кома, fever, necrosis и bubbles. И това са симптомите. Abilities подпомага на учените така да просто по-бавно да измислят лекарство, да кажем. И колкото повече апдейтваме тези, по-бавно ще става. Ето, например, ето тук това е доколко процента са завършили лекарството. Да. Вече имаме 52 човека, 62, 66, 74. Има доста. 10. Ето, например, сега ще апдейтнем Flare 3. Ето тук Infectivity е... Колкото повече Infectivity получаваме, толкова повече ще се разпространява. Ето тук, например, ето това тук, червеното е с хората. Или просто сигнал, че са заразени. Не знам. Добре. Знам, че играта е малко така гадна, смисъл. Що за игра да заразяваш целия свят? Това е просто видеоигра.
видеоигра. Какво толкова може да повлияе на видеоигра? Освен ако не е супер реалистична. А сега бивам се повлиявам. Нещо сериозно, просто на видеоигра. Нищо. Само игра, забавление. Все пак има нещо гадно. Все пак не е чак толкова. Но все пак има хора, които не харесват нещата, които правя. Има хора, които го харесват. Винаги ще има такива хейтери и фенове. Може да махнем ето това некрозис. То не може да го махне, защото то си е от създателите на играта. Ще апдейтна Cold Resistance. И да, нека малко да го позабързаме, че да не бъде толкова бавен и дълъг епизода. Трябва да бъде около 14-15 минути. Да, добре. 15 минути си е добре един епизод на тази игра. А пък и то няма защо да се отвръщавате от играта, може просто да кликнете на друго видео, което съм направил. Много е лесно. Охо! Иш! Леле! Става по-бързо и по-бързо. Боже! Леле, вече отидахме и в Европа. Страхотно. Боже! Само колко много идват. Не. А вижте само Сауди Арабия. Боже! Чакай да видим. Всички са заразени. Няма нито един от Сауди Арабия, който да е здрав. Боже, много там. Че това не става в истинския живот. Пак, само видеоигра. Нищо сериозно. Добре. И само да ви кажа, тези, които гледат това клипче, да знаете хора, сигурно може би ще почна и да играя GTA San Andreas. С може би някакви си кодове, например нещо такова, или може би просто GTA San Andreas. Докъде достигнем. Аз така малко да разнообразим, а пък не само Purguya Alliance и другите игра. Уоу, само колко имаме 228. Трябва да апдейтнем. Добре, нека да апдейтнем. Това. Доста добре. И Dark Resistance, Heat Resistance, Genetic Hardening и Dark Resistance 2 и малко и от това. Нека да махнем това. Добре. Изглежда доста добре. Хич не изглежда добре. И пак. Добре. 25%. Не ми дава да натисна едно нещо тук в играта. Виждате ли? Не ми дава да натисна едно нещо. Много действено нещо. И трябва да подобрим abilities, да не ни... Добре. Нека да сложим и... Добре. Не,
супермаркет, каквото такова. И пак. Добре. Оле, вижте само Южна Америка. Леле. Доста добре се получава. И... Ой. Нека. Още abilities. Защо нещо тук не се получава? Не знам. Добре, за сега добре се получава. Египет. Egypt is in anarchy. Egypt is the first to fall into anarchy due to Pax 12. No cure research can take place. Боже, в Египет е анархия. 50%! Но... Не. Откъде се... Так ще да кажа, че сме заразили Гринланд, но вече сме го заразили. Боже, не. Айде, апдейтваме това. И апдейтваме това. Добре. Пак, добре. По-бързо, хайде! Никога не съм побеждавал Black Death. И това може би ще бъде първият път, в който ще победа Black Death. В смисъл, ще победа, например, така ще заразим целия свят на този official scenario. Ако го победим, ще отключим толкова много други official scenarios. Ще бъде супер. Нищо не може да апдейтнем. Добре. Айде. Вижте колко бързо. Леле. Пак само да ви кажа, хора, всички тези, които гледат това видео, да знаете, всеки ден по едно видео, до края на лятото, по едно видео всеки ден. Колкото мога. Един-два пъти може и да няма. Не се знае. Има само 42 милиона, които са останали живи. Според вас това е много махично. Само толкова малко. И има 6 милиарда умряли. 158 милиона заразени, 42 хиляди, които все още са заразени. Боже! 75%. Айде по-бързо. Това мога да го спрем. И abilities. Добре. Да видим. Balkan States, боже! Дори България е... Вижте... Няма нито един жив в Balkan States. Айде. По-бързо. Вижте само човека колко много неща има. Леле. Кои не сме заразили? Нова Зеландия. Да му се не види. И Нова Зеландия и Карибиан. 38 милиона таза. Карибиан. Non-human infection of New Zealand. Да му се не види. Yes! Вече заразихме и Нова Зеландия. Става само Карибиан. Не знам как се произнася.
Systemic infection symptom mutated. Нова Зеландия. Нова Зеландия толкова бързо. За 15 секунди Нова Зеландия напълно е заразена. Да му се не види, остава само Карибиан. А сега вече колко има? 38 милиона! И през 2041 ще бъде създадено лекарство. То почти всички са умряли. Няма защо да правим лекарство. Още малко. Нека малко да спрем и да видим дали нещо може да апдейтнем. Тук да апдейтнем. Снизинг! Добре. Доста добре. Нека сега да видим как ще се получи. Хайде. Карибиан. 76%. Хич не мърда. Така и ще си остане. Трябва да заразим Карибиан. Айде! Карибиан. Defeat. PAX-12 killed all its hosts. Some healthy people survived. 38 милиона човека оцеляха. Да му се не види Карибиан. Не ми даваш да направя нищо. Това ще бъде, хора. Дано да ви е харесал епизода. Може би малко гнусен. Ние сме мъже. Може би момичета гледат този епизод, но сигурно повече момичета. Затова хич не ни е гнус. Ако ви харесва клипчето, натиснете лайк бутона. Ако не ви харесва, напишете в коментарите защо. Ако не ви харесва клипчето, напишете в коментарите долу защо не ви харесва, че да се подобре и че да ви харесва повече. Така и за мен ще бъде по-добре, и за вас. И ще се видим утре, т.е. следващия път, и до скоро. Чао!